защото от космоса ще влезем на, така, на молекулярно ниво и си поговорим за биотехнологиите, 3D биопринтирането и еволюцията на Homo sapiens. С нас е Спас Керимов. Аплодисменти за него. Здрасти. Добре дошъл. Добре дошъл в Кошер. Много се радвам да се видим и да си поговорим. Малко предистория да дам на нашата аудитория. Спас и аз се запознахме преди месец и половина, може би. Точно така. Но се усеща по-отдавна, между другото. Вярно е. На ни варненски събития. И аз в рамките на около 5 минути, не се шугувам изобщо, програмата още се финализираше, нямаха много места, но в рамките на 5 минути разговор с него си казах, Спас трябва да дойде на Кошер. Той пък беше достатъчно, да кажем, интелигентен, трябва да кажа нещо друго глупав, да се включи в нас. Много се радваме за което. Темите, които ще обсъждаме, са много широки. Изключително въодушевен съм за този разговор. Ще стигнем и до много така отвъд. Това беше идеята, между другото. Ще стигнем наистина на къде отива едва ли не човечеството, което за мен е много интересна тема. Но преди това, може ли да поставим някаква основа, за да имат хората някаква база на това, за какво ще си говорим. Разкажи ми накратко какво правиш и какво значи 3D биопринтиране. Ами, съвсем накратко, говорейки за биопринтирането, то се появи в моя живот някъде през 2016-та, когато създадохме нашата компания Printivo, която се занимава с биопринтиране на човешки тъкани. И надявам се, може би след някое друго десетилетие, да може да принтира и човешки органи. Нашите лаборатории са тук в България, в София Тех Парк, където един малък бутиков екип от 11 души в момента се бори с предизвикателствата да създава триизмерни живи структури. И биопринтирането е, може би, най-добрата към момента технология за тъканно инженерство, защото има и други методи, с които можеш да създаваш 3D живи структури, но да кажем, че биопринтирането има най-големи възможности и капацитет да правиш големи тъкани и органи. Представете си 3D принтинг технология в много меки условия, тъй като ние трябва през 3D принтера, в случая биопринтер, да промушваме живи клетки и те не трябва да умират, не трябва да гръмват или не трябва да им се случват някакви лоши неща, които ние наричаме sheer стрес. И за да могат да остават живи повече, принтера ни трябва да бъде изключително мек, елегантен, на човешка температура, с финно налягане. И точно такъв принтер създадохме през 2017-та, който кръстихме Ева. Разбира се. Не е лошо име. Никак не е лошо име, особено за целта, заради която го ползваме. И благодарение на Ева 2017-та в Берлин спечелихме едно стартъп състезание и общо взето живота на компанията започна тогава. И от тогава насам успешно и много пъти безуспешно сме биопринтирали различни човешки тъкани. Като в момента се занимаваме с един проект, свързан с една небезизвестна тъкан. Макар че тя не е от тъканите, които са суперзвезди, защото в нашия пазар има тъкани и органи, които са суперзвезди, повярвай ми. Суперзвездите са черния дроб, ако се чудите. Hot stuff. Напълно. Сърдечния мускул. Okay. И ретината на окото. Okay. Те са в топ 3. Хрущялите също са доста интересни в момента, защото те са безкръвни и нямат кръвоносни съдове и може да се принтират значително по-лесно, когато няма магистрали, защото, знаете, и в човешкото тяло винаги е проблем с магистралите, не само тук. Но ние си избрахме една бутикова тъкан, която никой не обръща внимание. И точно една малка биопринтинг компания в България, ако обърне, си представих, че би било голяма стратегическа стъпка за нас. Това е женския ендометриум. Женския ендометриум е вътрешната лигавица на женската матка и в партньорство с
водеща клиника тук в България и партньори в чужбина. Създадохме концепция, дори спечелихме европейско финансиране и сега работим по създаването на женски ендометриум. И това е борбата на биопринтинг сцената в нашите лаборатории напоследък. Аз съм нарочно ще прозвуча скептично тук, това е част от моята работа, така да се каже. Давай. Как точно в България се прави такава бъдеща наука? Нали? Не само 3D принтиране, 3D биопринтиране. Реално в глобален аспект не са твърде много организации, които занимават с обикновено са мултимилион потенциал или билион долар фандът организации в крайна сметка. Ти си Спас Керим, в който има тук на 2 км надолу по пътя 3D лаборатория. Как става това? Да, ами първо екосистемата на в България, която може да задържа подобен тип биологични иновации, биотех стартъпи, каквото и да било, те първа се сформира. През 2016-2017 беше несъществуваща практически. Ние може би бяхме едни от първите биотех стартъпи наоколо, особено занимаващи се с тъканно инженерство. Гигантски други компании в световен мащаб, които се занимават с това, в повечето случаи са спин-офи на университетски изследователи. Най-често те правят цялата си разработка, за да редуцират научния си и технологичен риск в университета. Той им износва риска буквално. И те спин-офът вече когато са доста готови, и лесно намират финансиране. Докато тук стана с безсънни нощи в коуъркинг пространства, с хора, които бяха толкова вдъхновени в идеята, че бяха готови да пожертват всичко практически за нея, които им се налагаше да спят по дивани, в приятелици, в продължение на месеци, цитирайки себе си в случая. И за много други учени, които се присъединиха в началото, беше каузата. Защото ние бяхме в момент, в който можехме да създадем технология, която те първа се появяваше в света между 2016 и 2017 година. И всъщност разбрах, че българите, освен че са толкова иновативно устойчиви, могат наистина да се вдъхновяват и да бъдат и българските учени да бъдат носители на такива каузи. И така стана. И благодарение на някои хора, които в последствие се превърнаха в нашите първи инвеститори, които успяха да повярват, което за мен беше велико, ни позволиха да материализираме мечтите си. Мисля, че като си говорим за 3D биопринтиране, хората не осъзнават всъщност времевата рамка на това нещо. Аз сами бях учуден, признавам си, като ми каза колко време отнема и колко време ще ви трябва на вас за стигнатото момент, в който можете да биопринтирате. Може да разкажеш малко повече за това? Да. Говорейки си за женския ендометриум, на него ще му трябват, независимо дали е готов в нашите лаборатории или все още се прави, което е второто, на него ще му трябва около 7 години, може би, той да достигне до пазара. И това най-често се случва поради няколко причини. Първата причина е, че работим с живи структури и сме в повратна точка на биотехнологичната революция, която не е имала такъв хайп, може би, от Втората световна война, но тогава примерите не са били толкова светли. Така че цялото общество е малко внимателно с биотехнологични революции и иновации като цяло. Мисля, че 70-80 години по-късно все още ни е страх да стъпваме много смело и слава Богу. И точно заради това една тъкан, за да я създадеш, за да можеш да я култивираш и тя накрая да влезе в човек, трябва да направиш една гигантска серия от редуциране на много рискове, които да ти помогнат
накрая да кажеш, че си помогнал на човека, а не си му навредил. И за да може ние да овладеем клетките си в тази тъкан, да овладеем матрикса, в който те се разполагат, да овладеем и валидизираме цялата технологична система и след това да я тестваме в различни животински модели и накрая да я тестваме върху пациенти в клинични проучвания, общо взето отнема около 7 години, като на нас може би вече ни оставят обаче 5,5. Защото работим по проекта от почти 18 месеца и даже сега приключваме европейския ни проект с доста добри резултати и смятаме, че по този път трябва да се върви за всяка тъкан, ако искаме да продължим това след ендометриума, тъй като ние не сме си таргетирали суперзвезди органи или тъкани, но сме си харесали още няколко, които искаме да направим в следващите години, така че ще бъде толкова дълъг пътя и просто трябва да си маратонец. Нямаме право да спринтираме. Аз мисля, че повече хора, наистина за мен беше 7 години, в което ти практически нямаш огромни приходи, чисто като бизнес. Почти на практика, никакви. Да. Това е изключително трудно нещо. Пожелаваме със сигурност успех там. Аз ще тръгна в една тангента, но мисля, че няма да имаме време за нея. Само ще кажа, че имахме един много интересен разговор за дълголетието. Пожелавам ви да прочете повече книги като Дейвид Синклеер, който твърди, че спокойно може да живеем над 100 години. То, деца вика, и ние може да го правим това нещо. Поручете повече, ще поканим пак да си говорим за дълголетие. Аз бих продължил с биотехнологии по-скоро, като нещо, което сме зачекнали така или иначе. Ми иска да помечтаем малко. Ти очевидно си човек, който мечтае и гледа напред. С развитието на технологиите и неминуемото повече средства, които ще влязат в тази сфера, пак казвам, тя те първа се развива и глобално, но особено в нашите ширини. Какво е възможно според теб да кажем след 20 години, нали, след 50 години. Вече навлизаме в теми като биохакване. Живеем ли света на Star Wars и Alita Battle Angel, в който, нали, режат крайник, слагат друг крайник и ти вече си готов, нали? Няма никакъв проблем в това цялото нещо. Разбирам те напълно. Да. В смисъл, това е едно много добре продадено sci-fi бъдеще. Супер филми. Да. В смисъл, всички дефинитивни оптимисти, като голяма група, трансхуманисти, експоненциалисти, Singularity University алумни и прочие и прочие хора постоянно чертаят това бъдеще. И те го чертаят все по-възможно и по-възможно поради две много фундаментални причини. Едната причина е, че научният прогрес, независимо дали ще достигне такъв тип ниво на софистициране и ниво на технологията, че да ни позволи да флиртуваме с киборг сапиенси и всякакви други интересни субвидове на Homo sapiens след 50-70 години. За технологията трябва да се създава бъдеще преди тя да може да съществува. И то за стартъпите важи същото. Те постоянно се стремят да продават някакво аргументирано, възможно най-аргументирано бъдеще. И за да можеш ти да извървиш пътя да създадеш орган, трябва да можеш да си измечтал да принтираш човек. Mm-hmm. И това танцуване между бъдещето, което постоянно трябва да преоформяш, и реалната технология, трябва да се случва постоянно, за да бъдем, нали, постоянно експанзиращи. Ако го погледнем и в по-макроикономически аспект, поради това чувство за създаване на прогрес съществува и съвременната ни икономика. И добре направеното трансхуманистично бъдеще със сигурност е възможно, но в повечето случаи то би било възможно, ако ние сме добри обратни инженери, ако може така да се нарече reverse engineering до дупка, защото това правят повечето хора, занимаващи се с тъканно инженерство и синтетична биология, те се опитват практически да хакнат патенти на еволюцията,
която ги е разработвала няколко милиарда години. И тя е вложила доста ноу-хау вътре. И целият опит всъщност на цялата ни индустрия е да шпионираме, нали, малко от такъв технологичен шпионаж върху биологичните системи и да видим какво може да вземем. Със сигурност нивото на технология в момента на цялата ни индустрия, на биопринтирането, синтетичната биология, CRISPR и всякакъв тип sequencing, още не позволява да си мечтаем толкова дръзко. Но аз съм много уверен, че 10 до 15 години да продаваш тъкани ще бъде нещо доста премиум. Но не съм сигурен, че ще може да скочим толкова бързо в бъдещето на Обри Дю Грей или на Наташа Вита Мур или някои други трансхуманисти, които го виждат много по-близо. И единственото това оказвам, защото ние имаме тенденция като общество да сме старомодни в ценностите ни понякога, а пък този свръхпрогресивизъм не винаги идва лесно. И добре, според теб, какво все пак е нашето бъдеще? Ще бъде ли прав, за втори път го референсвам, Чичо Илон, като казва, че ние ще слеем с технологията и всъщност най-вероятно ще изчезнем като вид. Той не мисля, че даде рамка на това нещо като време, нали? Но, това ли е едното възможно бъдеще? И в този случай губим ли нашата човечност? Трябва ли да се наричаме човечество? Ами, моя първи апел би бил тук, защото аз така подхождам, когато имам някакви сантиментални или патриотични чувства към Homo sapiens, нали, числя се към него, обичам си го и аз мисля, че съм такъв. Това, което правя аз е да ги нямам практически, защото смятам, че ние сме в постоянно променяне и ако милеем по едни биологични характеристики, които ни видоопределят, за мен е глупаво поведение. Защото еволюцията и технологичния прогрес ще изпреварат този сантимент, така или иначе. И това, което бих казал е, не се тързайте много за Homo sapiens. Той така или иначе ще се промени. И ако еволюцията ни е свързана с това да си вкарваме хардуерни устройства в главите или къде ли не, може би ще е натам. Ако обаче е свързана да ставаме все по-чисти биологични системи, да живеем много по-дълго, когато пием резвератрол или нещо друго, както професор Синклер намеква, или пък ще си трансплантираме някакви тъкани и органи след време, които са биопринтирани и са собствени, защото биопринтираните органи са 100% персонализирани, те са на човека, който ги иска. Няма никакво значение според мене. Аз съм агностичен към еволюцията на Homo sapiens. Бих приветствал Homo superior в някаква форма или Homo deus, като референцията на Харари. Да. Просто защото смятам, че вида си еволюира. И със или без нас ще се случи. Значи, прави си резервно тяло и само скачаме от време на време. Така. Едно 30 годишно тяло, хоп, вътре. Много суетно звучи за 30 годишно тяло. Аз мисля, че няма дори да имаме нужда от това, ако еволюира и съзнателната ни компонента повече. Но със сигурност рано или късно, не само заради технологичния прогрес, ние така или иначе еволюираме. Ако мога все пак да предположим, че ще се случи това бъдеще в някакъв момент, в който ние наистина успяваме да сме дали в sci-fi филмите или какво, но ние наистина успяваме да до толкова сме близко с технологията, че наистина губе крайник, няма значение. Ще биопринтирам орган, нали, дори мога да си прелевам съзнанието в някакъв момент. Това е съвсем sci-fi наистина. Предполагайки, че това е възможно бъдеще, смяташ ли, че това ще направи нас хората по-безразсъдни, защото какво се преценявам? Нали, имам резервно тяло тук, в шкафа ме чака, деца вика, или за 3 дни в лаборатор, че ми го приготвят. Аз си мисля, че ако ние имаме такъв технологичен прогрес, светогледите и ценностите ни системи ще се променят. Например, целият гигантски сектор на ентертейнинг и забавление по-скоро е причината да съществува под тази му форма, е точно заради дефинитивната тленност на телата ни. Всички екстремни спортове,
например, според мен съществуват по тази причина, точно за да си доказваме колко сме безсмъртни. А когато си киборг, който може да живее 200 години, едва ли ще ти бъде яко да скачаш с парашут или да правиш нещо такова. Смятам, че ще има и философски и ценностни промени в такъв тип нови видове, защото ако предположим, че видообразуването на Homo sapiens ще бъде технологично, биотехнологично, със сигурност ще се сменя и философия, съзнание, морал и купиш се други неща. Те ще са гигантски, защото според мен, нали, един киборг няма да се тревожи за много неща, за които ние се тревожим. Или човек, който може да живее 200 години. Да, перспективата със сигурност е доста различна, може би. Като не се бях замислил за ентертеймент света, но си абсолютно прав. Просто няма да ти е интересно това, което гледаш. Ако така пак погледнем напред, защото това е част от мисъл на нашия разговор, кое е най... Има хора, нека да започна с така. Има хора, които очертават много черно бъдеще на благодарение или по-скоро поради тези технологии, в които нали, ние изчезваме. Край, Homo sapiens, tutto finito, до тук сме ние. Ти всяка своята представи е малко по-различна. Нали? Ти каза, че това е просто еволюция, не трябва да го приемем. Нали? Но има и по-светъл начин така да приемеш бъдещето. Може ли да очертаеш от до? Какво мислиш, че е възможно в двете крайности на това нещо? Тя е класическа дуалност. Mm-hmm. Се появява във всяко нещо, което се доближи много до твоето лично оцеляване. И когато някакъв стимул се доближи много, като каже край на Homo sapiens, свърши романтизма, идва време на постхуманизъм и ще се случват някакви ужасяващи неща с вас, нормално е да поляризираш обществото. Някакви хора, които са изключително интелигентни, застават и на едната, и на другата плоскост. Някои говорители на здравия разум също застават и в едната, и в другата. Но предимството да бъдеш агностичен към еволюцията си няма черни и няма захаросани бъдеща, а всяко бъдеще е изравнено в своята, нали, в своята много грозна и много красива част. Аз мятам, че ако вида ни след няколко стотин години не съществува под формата, в която съществува сега, било то по повод на интелигентен дизайн или класическа еволюция, която е, да кажем, хиперускорена от технологичния ни прогрес, аз съм напълно окей с това. Не че съм от тези радетели на това да изчезне Homo sapiens, защото има такова движение и сега. Да, чух за него, между много интересно. Да, нарича се VHET или нещо подобно. Voluntary Human Extinction Movement. И това са хора, които правят протести често в щатите, които смятат, че трябва да изчезнем като вид. И те самите да изчезнат като вид, да оставим планетата на мира и прочее. Това е глупаво от всякъде. Нали, не, че искам да ги категоризирам под някаква форма. Но по-скоро го виждам като да дадем воля на макропроцесите, които ни формират, така или иначе, защото те продължават да го правят, тези intersubjective realities, в които живеем. Било то макроекономика, еволюционен процес, видообразуване и всичко останало. Нека се опитаме да го направляваме колкото можем, но те си имат собствено его и собствена форма и собствено желание да оцелеят. Така че ние оцеляваме в момента с тях. И те също имат адженда, не само ние. И ние и те имат глас в това. Така че ако те искат да видят едно човечество, в което Homo sapiens, който познаваме, липсва, може и това да стане. Защото егото на човешкия, да кажем, егото на бизнеса ми се струва доста по-могъщо от повечето егота наоколо. Така че то със сигурност ще се опита да оцелее. Ние така се размечтахме и поговорихме за бъдещето.
Аз бих се върнал само началото, за да ти благодаря за това и да най-вече ти пожелавам успех, защото това, което правите, наистина, и го казвам с ръка на сърце, много малко хора са хване да го правят с такива хоризонти, такова нещо. Така че продължи да бъдеш мечтател, пожелаваме ти успех. Благодаря ти. До нови срещи, аплодисменти за Спас Керимов. Благодаря ти. Жив и здрав, приятелю.